Добро утро, приятели на Siberian Wellness! С вас отново Лариса Василева, вашият персонален гид в света на Siberian Wellness. И днешната тема определено ще ви хареса. Ще говорим за детокс. Детокс. От едната страна е популярна дума, от друга страна е абсолютно необходимо за всеки от нас, за да запазваме здравето си, за да пречистваме организмите си и особено, ако ни се е наложило, някакъв вид медикаментозно лечение. Да не говорим за храната. И нашата корпорация е буквално заема челни места точно в това направление, от което тя е започнала. Направление за прочистване на вътрешната среда на организма. И сега ние вече имаме три поколения извори на чистота. Собствено извори на чистота, което сега ви показвам, първата формула, Ренесанс Трипл Сет премиум формула от преди няколко години и новинката от тази година – Детокс Про Актив. Ето само една корпорация вече предлага три варианта за прочистване. Как да изберем? Как да се ориентираме? Какво да вземем? Това са трите и трите са комплексни продукти за детоксикация на организма. Какви са разликите между тях? С помощта на ръководителя на научно-инновационния център на корпорация Siberian Wellness Юри Гичев, аз днес ще отговоря на тези въпроси и ще повдигна високо завесата на това какво да изберем ние. Защо е необходимо прочистване на организма? Не забравяйте никога, скъпи приятели, че всичките проблеми, които ни се случват, идват като резултат от окисляване на организма. Значи, трябват ни антиокислители. А система на антиокислители се намира във всички тъкани на нашия организъм. Следователно, трябва да приложим към прочистването такава система, която да въздейства върху всички тъкани и то на клетъчно ниво. И именно това е причината за разработка на трите формули на детокс, които присъстват във всеки един от тези наши комплексни продукти. Формула 1 – междуклетъчно прочистване. Формула 2 – вътрешноклетъчно прочистване. И формула 3 – мощна антиоксидантна защита, комплекс от мощни антиоксиданти за защита от свободните радикали. Да направим сравнителна характеристика на тези три формули. Ще използваме следните критерии за оценка, които са много важни и които са много разбираеми. Първо, натуралност на компоненти. Второ, дози на активните вещества. И трето, иновационни технологии. Иновации. И ще започнем да разглеждаме трите комплекса с формула 1. Формула 1 – междуклетъчно прочистване. В извори на чистота или прочистване лайт имаме комплекс от билки от природата. Дозировки на активни вещества в комплекси от билки са по-малки, отколкото в екстракти. Тук имаме също така и добавени два екстракта и на 100% натуралност. Втората формула, Ренесанс Трипл Сет или прочистване Оптимум, съдържа вече 10 екстракти, 100% натурални и високи дози на активните вещества. Но какво предлага Детокс Про Актив? Тук има не само екстракти, има стандартизирани по международни стандарти екстракти, което какво ни дава? Дава ни гарантирано качество, високи дози на активното вещество. 100% натуралност отново постигаме с този комплекс и използваме две иновативни технологии – дехидрогферцитин и арабиногалактам в чист вид. За какво? Имуностимулиращ ефект. И втората – стандартизиран екстракт от ясен. А този невероятен екстракт нормализира нивото на захарта в кръвта. Освен прочистване, имаме имуностимулация и нормализация на нивата на кръвната захар. Да разгледаме втората формула. Извори на чистота
предлагат комплекс от 4 комплекс от билки и отделно 4 екстракти. Отново 100% натурално и имаме 50 на 50 ефективността на дозировките на активното вещество. Няма хиперицин. Ако вземем другия комплекс Renaissance Triple Set и погледнем към неговата втора формула, ще намерим вече 7 екстракти, 100% натуралност, високи дозировки и 16% от денонощната необходимост на хиперицин, денонощната доза. Какво ли има в комплекса Detox Pro Active? Вече имаме 8 стандартизирани екстракти, 100% натуралност, гарантирано високо активно съдържание на веществата и главно действащо лице тук в този комплекс е нашият хиперицин или екстракт от жил кантарион, както той е известен, 60% от състава. И да разгледаме и третата формула, антиоксидантната защита. В извори на чистота Light имаме синтетични антиоксиданти. Тези антиоксиданти са добавени, към тях е добавен комплекс от билки и 3 екстракти. Тоест, тук имаме комбинация на синтетични и натурални компоненти. Във втория комплекс Renaissance Triple Set също имаме и синтетични антиоксиданти, но и натурален дехидрокверцетин и също така натурален ликопин. 100% от денонощните дози гарантираме с този продукт на антоциани. Всички растителни компоненти в състава са в форма на екстракти, с което постигаме високи дози активно вещество. За Detox Pro Active първо трябва да кажем, че тук има не само формула 3, но и формула 4. Какво има в тази последна категория? Всички, забележете, всички антиоксиданти на 100% натурални. Имаме стандартизирани екстракти от билки само. Максимално високи дозировки на активните вещества. И тук идва най-ценното. Това, за което си заслужава да вземете Detox Pro особено. Това са допълнителни ефекти. Които са? Нормализация на нивото на захарта, благодарение на глюковия в полифеноли от ябълка. Второ, допълнително имуностимулиращо действие. Технология Laritox и профилин, което дава мощен антивирусен и антибактериален компонент в състава на продукта. Трето, оказваме влияние върху сърдечно-съдовата система благодарение на трансфератрол или екстракт от зелен чай за обмяна на холестерол в организма и полифеноли от червено вино, които ни защитават от инфаркт. И четвъртата формула ни дава мощен анти-ейдж ефект. Приятели, какъв е моя извод? Взимайки в ръцете Detox Pro Active тази формула, този комплекс, ние получаваме реално 5 продукти в едно. И то благодарение на уникални технологии. Това ни спестява доста пари. А ефекта, аз вече изпих една опаковка и мога да го потвърдя. Ефектът е все едно, че си прикарал супер ваканция в планината с всички процедури, с най-здравословното хранене. 30 иновативни компоненти има в този продукт. Прочистване, което осигуряваме за 16 дни. И кои са тези компоненти? На първо място обръщам вашето внимание, че прочистване на организма в многократно подсилена формула на извори на чистота. Второ, имунобокс. Трето, витагермани. Четвърто, хромлипаза. И пето, бютисенс. Ние изобщо не сме имали и нямаме на европейския пазар този уникален продукт на Siberian Wellness. Всички компоненти на 100% натурални, в много високи дозировки. И не забравяйте, правейки уникална система на прочистване на организма, вие спестявате пари. Но, ако искате да изберете другите две формули, те също ще ви свършат прекрасна
работа. Ако все още не сте се абонирали за моя канал, каня ви, направете го. Много полезни информации ще намерите в следващите включвания. Бъдете здрави и до нови срещи, приятели!